Здравейте! Днес ще ви обясня за основните видове хакерски атаки и как те могат да засегнат вашите мобилни устройства и криптовалутни портфейли. В ерата на дигиталните технологии все повече от нас използват смартфони и инвестират в криптовалути, но същевременно с това се увеличават и заплахите, на които сме изложени. Нека разгледаме най-често срещаните видове хакерски атаки. Номер 1. Фишинг. Фишингът е една от най-разпространените и опасни форми на хакерски атаки. При фишинг хакерите изпращат фалшиви имейли или съобщения, които изглеждат като легитимни и целят да ви подмамят да разкриете лични данни, като пароли или частни ключове за криптовалутни портфейли. Например, може да получите имейл, който изглежда като от вашата банка или криптоборса, но всъщност е от хакери. Ако въведете информацията си на фалшивия сайт, те могат да откраднат вашите данни и активи. Номер 2. Злонамерен софтуер. Злонамереният софтуер, или просто malware, е програма, създадена с цел да зарази вашето устройство и да открадне информация. Малкото троянски кон, например, може да се маскира като легитимно приложение, но след като го инсталирате, той може да събира лични данни или дори да криптира вашите файлове и да поиска откуп за тяхното отключване. Особено внимание трябва да се обърне на приложенията, които инсталирате, и да се уверите, че те идват от надеждни източници. Номер 3. Man in the Middle атаки. MITM атаките се случват, когато хакерът се вмъкне между вас и уебсайта или приложението, с които комуникирате. Например, ако използвате публичен Wi-Fi, хакер може да прихване информацията, която изпращате и получавате. Това може да включва пароли, номера на кредитни карти или частни ключове за криптовалути. Такива атаки са особено опасни, защото могат да бъдат извършени без ваше знание. Номер 4. Ransomware. Ransomware е вид зловреден софтуер, който блокира достъпа до вашето устройство или криптовалутен портфейл, докато не платите откуп. Хакерите криптират данните на вашето устройство и след това изискват плащане, обикновено в криптовалути, за да ги отключат. Това може да бъде катастрофално, особено ако не разполагате с резервно копие на вашите данни. Номер 5. Симулация на безжични мрежи. Свързването към незащитени Wi-Fi мрежи може да бъде изключително рисково. Хакерите могат да създадат фалшиви Wi-Fi мрежи, които изглеждат легитимни, но всъщност са капан. Ако се свържете към такава мрежа, те могат да наблюдават целия ви интернет трафик и да откраднат информация като пароли, банкови данни и дори ключовете за вашите криптовалути. За да се предпазите от тези заплахи, е важно да следвате няколко ключови съвета. Използвайте силни пароли и активирайте двуфакторна автентификация за всички важни акаунти. Инсталирайте само приложения от надеждни източници и редовно актуализирайте софтуера на вашето устройство. Избягвайте да се свързвате към публични Wi-Fi мрежи, освен ако не използвате VPN, който криптира вашата комуникация. Бъдете внимателни с фишинг съобщения и винаги проверявайте внимателно URL адресите, преди да въведете лична информация. Надявам се, че тази информация ви е била полезна и че ще ви помогне да защитите своите мобилни устройства и криптовалутни портфейли от хакерски атаки. Ако имате въпроси или искате да научите повече, не забравяйте да оставите коментар по-долу и да се абонирате за канала за още полезни съвети и трикове. Благодаря ви, че гледахте!